Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт! През изминалия уикенд в разгара на лятото нашият екип се отправи към Плевен. На пистата Долна Митрополия предстоеше поредната порция адреналин върху 2 и 4 колела. Продължава похвалната инициатива през 2013 на мотоциклетната и автомобилна федерации да правят съвместни състезателни уикенди. Получи се наистина много впечатляващо състезание в 3 части: супермото, мотоциклетизъм на писта и рали крос. На преварата бе в памет на големия приятел на моторните спортове Димитър Калчев, председател на организационния комитет, който за съжаление си отида рано от този свят през 2008, като направи много добрини за любимите си дисциплини, и Министерството на младежта и спорта не остана безразлично към надпреварата, в която се включиха повече от 100 пилоти от 8 нации. Рева на мотоциклетни автомобилни двигатели повдига ли адреналина? Със сигурност. Аз не съм присъствал на много такива събития, но гледам, че започват и от най-малката възраст, от 5-6 годинки, да се занимават до големи зрели мъже. Всички тях ги вълнува и със сигурност има адреналин. Това си е спорт, където колкото повече газ даваш, по-бързо се движиш, така че всеки един не е въплътен от това нещо. Усеща се промяна на отношението на Министерството към моторните спортове? Вижте, въпреки че това състезание е уикенд, ние правим всичко възможно да уважим събитието, тъй като смятаме, че едно такова домакинство е със сигурност важно и за България, и за развитието на мотоциклетизма и на въобще моторния спорт у нас. В центъра на събитията бе европейският шампионат по супермото. Последните 2 изпитания бяха на българска земя и те имаха важно значение за определенето на шампионите в отделните класове, както и техните подгласници. В клас джуниор нещата нямаха яснота. Пооформиха се нещата след първия манш, спечелен убедително от Хакан Халми, който остави зад себе си големия конкурент Максимилиан Кофлер от Австрия. Втория манш обаче създаде много главоболия на таланта от Севлиево. Хакан влезе в едно меле, което бе предизвикано от Онганер от Турция. В него участва и Ивелин Манев, а напред се откъсна Максимилиан Кофлер. Ситуацията бе наистина непредсказуема, тъй като само 8 бяха състезателните обиколки при най-малките. Хакан загуби доста време, докато запали своя мотоциклет КТМ, но не загуби вяра в себе си. Тръгна да наваксва изоставането, при това със самочувствие, присъщо на големите майстори в този спорт. Не трепна детската душа. Хакан нито за миг не загуби увереност в собствените си сили, даде максимална газ и след серия от атрактивни изпреварвания стигна до 4-то място, което вече му гарантираше европейската шампионска титла. Нещо повече, той не спря до тук. Продължи със своята агресия на пистата и един по един подчини и следващите си съперници. Разбира се, Максимилиан Кофлер от Австрия с КТМ бе напред недостижим, но нещата по този начин, след като завършиха, се оказаха успешни за нашето момче. В това второ състезание Милен Георгиев завърши трети, Димитър Петров четвърти и Янислав Стоянов пети. Другият австриец Андреас Кофлер, брат на Максимилиан Кофлер, финишира на 6-та позиция. Добри думи заслужават и Виктор Касабов, Георги Тотев, които също показаха, че напредват от старт на старт, докато Ивелин Манев си провали състезанието с това падане в втория манш, въпреки че в първото преодоляване на трасето той финишира зад Максимилиан Кофлер. Интересно състезание с страхотни емоции. Адреналина се вдигна до точката на кипене, но българската школа отново показа характер и издържа Хакан Халми, пребори и лошият късмет, пребори и съперниците си. Доказа на Максимилиан Кофлер, че наистина той е най-достойният да грабне европейската шампионска титла при подрастващите.
Ето и награждаването в клас 65 кубика, където Димитър Петров стъпи на най-високото стъпало на почетната стълбичка. Това е отделно класиране, иначе в надпреварата за Европървенство в класа джуниор 65 и 85 кубиковите машини са заедно в генералното подреждане. Хакан отстъпи едно място на почетната стълбичка, но за сметка на това триумфира като европейски шампион в жестоката битка с достойния си съперник Максимилиан Кофлер от Австрия. Честита титла, ме изглеждаш ядосан, май. Мерси. Първа титла ми е за клас SM Junior. Много съм доволен, но от втория манш не съм доволен, защото ме блъснаха и не можа да завърша първи. Титлата беше толкова близо след падането, сякаш се изплъзна. Направи страшно преследване обаче. Да, ако бях завършил пети, щях да стана вице-шампион, но си казах, че трябва да завърша втори и да стана шампион. Какво крепеше духът и вярата ти, че можеш? Че трябва да стана шампион. Разколеба ли се за миг или не? Не, даже добих по-голяма концентрация и не правих грешки. Сега какво е чувството? Сега е много добре, само и да го повторя на мотокроса и пак да стана шампион. Мъжете също предложиха страхотно изживяване на феновете на супермотото, макар че тук краят на надпреварата бе предизвестен. Ангел Караньотов след първия манш затвърди лидерската си позиция и остана недостижим на върха в генералното класиране. Столичанинът стартира изключително уверено, поведе след първия десен завой на пистата и така до края не изпусна водачеството, като останаха впечатление, че той се забавлява на трасето. Другият наш голям ас, Александър Георгиев, се опита да бъде равностоен, но вторият ляв завой някак не му идваше в неделния ден. Там Сашко направи доста грешки и поради тази причина разликата между победителя Ангел Караньотов и него в първия манш стигна близо 19 секунди. Слободан Ивчески от Македония допълни тройката, а Антонио Тодоров, Андре Грегори от Румъния и Пламен Игнатов затвориха в отворения клас челната шестица. Интересна бе и ситуацията в клас S3. Наблюдавате кадри от сборното състезание, включващо два класа. Там погледите на феновете бяха съсредоточени между двама състезатели, Андреас Бухбергер от Австрия с КТМ и нашият Борислав Стоименов, който преди последните два манша имаше аванс пред австрийския си съперник. Бухбергер взе първия манш, но Борислав Стоименов се движеше близо до него, заложи на сигурната езда и това негово поведение в крайна сметка се оказа оправдано по пътя към евротитлата. Във второто преодоляване на трасето екшенът стана пълен, след като състезателите преминаха първите 50 на метри, влязоха в първия завой. Там лидерът Ангел Караньотов се подхлъзна със своята Хонда, докато успее да приведе машината в готовност. Той загуби доста ценно време и на практика тръгна последен във втория манш. Разбира се, Ангел е достатъчно корав спортист, за да се предаде в такава ситуация. Нито духа му се промени, нито амбицията му. Страхотно преследване. За съжаление, в едни пасажи от пистата, които бяха важни в средата на дистанцията, 12 бяха предвидените обиколки за тази група, той имаше мал шанса да направи трудни изпреварвания за сметка на Александър Георгиев, другият голям фаворит, който с лекота се справи с съперниците. Все пак разликата между лидера Георгиев и Караньотов падна под 3 секунди
но вече нямаше разстояние за наваксване. Така Александър Георгиев завърши първи на 6 секунди и 70, Ангел Караниотов, Антонио Тодоров на 55 секунди и затвори челната тройка в едно наистина незабравимо състезание, в което Александър Георгиев спечели последния кръг, но голямата радост остана за Ангел Караниотов. Разбира се, и поуките от това, че трябва да бъде на 100% концентриран столичанинът във всеки един момент от състезанието. Страхотен екшън, виждате, това той го умее много добре. Феновете го аплодираха за страхотната му четвърта поред европейска титла, а Александър Георгиев също може да бъде доволен от това, което стори. Разбира се, овации за Борислав Стоименов в клас S3 за това, че с много разум проведе последните два манша, за да узакони триумфа си на Стария континент. Виждате награждаването в клас S3. Ето го и класирането за Европървенство. Титла за Борислав Стоименов. Европейска титла, удовлетворен ли си? Доволен съм, ама трябваше да съм първи. Има конкуренция, австриеца кара, но... Защо не успя да го победиш у дома? Не знам. Все пак постоянството ти през сезона се възнагради. Да, участваме в състезанието по супермото. Сега ще караме и крос. Сериозна ли е тръпката? Да. Ето и кадри от награждаването в отворения клас, където само българи стъпиха на подиума в компанията и на една прекрасна дама. Победа за Александър Георгиев в последния кръг от Еврошампионата. Титла на Стария континент за най-достойния Ангел Караниотов. Така изглежда и крайното класиране в отворения клас. Честита титла. Какво е чувството? Много съм щастлив. Завършихме европейския сезон с едно падане в старта. Нищо, така по този начин аз съм щастлив. Разменихме си по един ман с Сашо. Хубаво е, че нямам травма. Защо падна? Честно да ви кажа, паднах от спокойствие. Аз видях, че той падна в загряващата обиколка. Там имаше едно кално петно, просто бях спокоен, не бях концентриран. След това дадох много от себе си, дадох много газ, наистина пълна газ дадох да го стигна. С добри темпове вървях, докато не почнах да застигам българите, нашите момчета. Направо ми разказаха играта, изкараха ме от пистата два-три пъти, но затова сме българи. Какво е чувството да си майка на шампион? По-различно ли е усещането сега? Да съм майка на 4-кратен европейски шампион. Много съм горда. Но аз съм от тези майки, които не казват не давайте газ, а гледат дали са здрави момчетата. Както виждаш, до сега прегръщах Сашко. Аз искам да са здрави в този мъжки спорт, без контузии да завършат. Но Ангел е изключителен. Изключителен е. Няма такъв случай 4-кратен европейски шампион. Изпитвате ли страх от страни, като гледате? Аз почти не гледам. Аз се обръщам само когато той минава покрай мен, да си мисли, че гледам, но аз не гледам. Четвъртото златно отличие в супермотото на ниво европейско първенство донесе и тимът на България, който спечели последния кръг в компанията на румънци и австрийци. Нашите са отборни шампиони на Стария континент. В хода на нашето предаване повишаваме рязко скоростта, насочваме нашето внимание към изявите на състезателите в източноевропейския пистов шампионат на трасе с дължина 3 км и 400 метра. Квалификацията в клас SP Junior донесе успех на сърбина Мартин Вугринец. С Априлия той бе убедителен, взе аванс от 4 секунди и половина пред нашия Милен Георгиев с същата марка мотоциклет. Тройката затвори шампионката на нашата страна Жулиета Ленкова, която дълго време отсъства от пистата по финансови причини. Сега се върна по-скоро за да пази тръпката към това състезание. Картината не бе по-различна и в неделния ден. Участващия в сериите Алпе Адрия Мартин Вугринец спечели първото място, като единствен
успя да слезе в тези 8 обиколки под майсторската граница от 16 минути. Милен Георгиев закъсня с 22 секунди и 8 десети. На втората позиция Жулиета Ленкова показа, че не е забравила как се управлява мотоциклет, макар и с най-скромната кубатура. Тя има желание да премине в клас 600 кубика, но нейният баща просто няма финансови възможности, пък и спонсорите не са чак толкова дашни в днешно време. Все пак третата позиция на Жулиета Ленкова е доказателство за големия талант на това момиче от Племен. Никола Киспрайчов от Сърбия и Таня Иванова затвориха тази група. Те нямаха шансове да се борят за призово класиране, тъй като тримата пред тях ги превъзхождаха и в техническо отношение, и като агресия на трасето. Жулиета Ленкова с номер 18, Милен Георгиев с номер 27, а с номер 4 е Мартин Вугринец, който постигна поредната си лесна победа на българска земя. От дълго време вече този клас е проблемен. Скромна група наблюдаваме, 5-6 човека. Помня добрите години на развитие на с 125 кубически сантиметра, когато имаше по 4-5 редици на същата тази писта и неизвестността се запазваше до последните метри на дистанцията. Сега нещата са, разбира се, чак толкова атрактивни, но и това има своето обяснение. Сложно време, икономическа криза, всички тези обстоятелства хвърлят своя отпечатък върху изявите на състезателите. Все пак личеше си, че Мартин Вугринец е най-добре подготвения, помага му и участието в много по-сериозни състезания, докато Милен Георгиев и Жулиета Ленкова се задоволяват само с изяви на регионално равнище. Разбира се, не трябва да спираме да се надяваме, че нещата ще се променят и в крайна сметка ще видим много по-атрактивен този клас SP Junior в следващите състезания или ако не до края на 2013, то поне в някои от следващите сезони. Ето я симпатичната наша състезателка, която напълно равностойно и много често успешно води битка с мъжете. Не е нужно повече представяне. Сега преди шампанското, нека да чуем и химна на победите Сърбия. Това е и временното класиране в клас SP Junior, източно европейско пистово първенство. Голямата пистова атракция бе сборната група на класовете 600 кубика Супер Спорт и 1000 кубика Супер Шток. Големият ни майстор Мартин Чой с мотоциклет BMW спечели квалификацията, изпреварвайки с една секунда своя най-сериозен съперник Калин Кулев, а в класа Супер Шток Красен Кънчев също с BMW затвори квалификационната битка с пасив от 2 секунди и половина. Известният румънец Ионел Паскота взе своето в класа Супер Спорт, изпреварвайки също с секунда Ненад Стоянович от Сърбия и двамата с машини Ямаха, а Александър Георгиев бе на третата позиция с закъснение от 3 секунди. Шестицата тук затвориха Бойко Божинов, Дарко Тодоров от Сърбия и Владимир Попович, друг сръбски талант. Борбата се оказа наистина атрактивна. Нестандартното в неделния следобед бе поведението на Ионел Паскота, който направи много лош старт и след това тръгна да наваксва, но Ненад Стоянович в клас Суперспорт бе в стихията си. Сърбинът направи отлично състезание, 12 обиколки, всяка от които по 3 км и 400 метра. Най-доброто време на Ненад Стоянович бе минута 35 секунди, 322 хилядни, докато Ионел Паскота при най-добрата си обиколка записа пасив от над 2 секунди. Така
сърбинът нанесе своя важен удар през сезона. Трети Бойко Божинов финишира на 53 секунди зад Ненад Стоянович, а след като показа класа и спечели финалният кръг от Еврошампионата по супермото, Александър Георгиев с четвъртото си място в този клас за източноевропейско първенство затвърди впечатлението за един разностранен пилот с много сериозни качества и на писта. Мартин Чой взе лидерската позиция и не я изпусна до края. За него отдавна регионалната рамка отесняла. Той се е прицелил към шампионската титла в сериите Алпе Адрия. В края на тази седмица Мартин Чой ще бъде в Полша в много важно стратегическо състезание за крайния изход на борбата. Да му пожелаем успех. В Плевен Чой срази конкурентите, като единствен слезе при най-добрата си обиколка под границите на 1 минута и 33 секунди. Минута 32 секунди 243 хилядни бе неговият най-бърз тур. Иначе той постигна време под 19 минути, което също трябва да отбележим. Калин Кулев е другият наш стълб в пистовия мотоциклетизъм, но нещо не му се получи, като че ли нямаше кой знае колко сериозен щак за борба в неделния ден. Калин Кулев, макар че времето бе милостиво, а жегите бяха отстъпили място на прохладата, имаше и облаци над пистата край Плевен. Хубаво е, че не заваля, за да се получи едно наистина атрактивно състезание. Красен Кънчев с закъснение от 33 секунди и 6 десети стигна трети до карирания флаг в класа Супер Щок. В шестицата намериха място още Димитър Митов, Михаил Иванов и Пламен Бонев. Получи се много интересно състезание с атрактивни изпреварвания като това, но общо взето спортистите бяха много внимателни. Чисти се оказаха маневрите, не затрудняваха състезателите, въпреки че не липсваше агресия в ездата на лидерите в състезанието. С номер 20 Юнел Паскота няма как да бъде доволен румънецът от своето представяне. От него се очакваше доста повече на българска земя. Не бе чак толкова назад във времето моментите, които затвърждаваха румънската хегемония в негово лице, но и възрастта хвърля своя отпечатък. Ненад Стоянович се оказа много по-прозорлив, много по-готов за битка от големият си румънски съперник. Изненадващо Светлин Иванов, един от фаворитите в класа Суперспорт, се отказа от участие в надпреварата. Просто така си реши Светлин след съботния ден, че това не е неговото състезание и не застана на стартовата решетка. Това трябва да отбележим. При неговото отсъствие групата от 20 стана на 19 състезатели. Мартин Чой с номер 77, атрактивен, агресивен и целеустремен към първото място. Ето го и Калин Кулев, неговият достоен съперник, макар че през годината имаше и стартове, в които разликата между Чой и Кулев бе доста по-малка. Моменти и от награждаването. Победа за Ненад Стоянович в компанията на Юнел Паскота и Бойко Божинов. Победителя и неговите подгласници в клас 600 кубика Суперспорт. Така изглежда и временното класиране за източноевропейско първенство. В този клас лидер Юнел Паскота, но Стоянович не се е отказал да преследва фаворита. Мартин Чой, заедно с Калин Кулев и Красен Кънчев, изцяло българска тройка в майсторския клас Суперщок. Ето го и подреждането тук. Този път беше убедителен на старта. Кога не съм бил убедителен на старта? Все пак някой път си бил по-позаспал. Бях съсредоточил още от самото начало и наложих едно доста силно темпо. И съм щастлив, че успях да постигна поредната победа. Лека изглеждаше отстрани.
Ами, да си кажа честно, се забавлявах, но когато конкурент от типа на Кулев е за тебе, никога не мога да се отпуснеш, винаги трябва да караш концентриран. И общо взето винаги съм казал, че винаги когато отида на състезание, независимо какво, давам всичко от себе си, тъй като това са едни доста сериозни състезания и не може да си даваме правото да се отпускаме или да накараме на 100% концентрирани. Видя ли някаква своя грешка? Ами, не мисля. Карах от самото начало до края на темпо и мисля, че бях точен. Продължаваме с най-интересните моменти в класа Супербайк серия 600 кубически сантиметра. Квалификацията премина изключително атрактивно. Трябва да отбележим, че от първия до шестия Спас Панев, първи е Петър Петров. В квалификацията разликата бе под 3 секунди, което обещаваше една наистина страхотна битка в тази група, включваща 18 състезатели. Двама от тях обаче не стартираха. Тук Петър Петров постигна победа, като преодоля разстоянието за 16 минути 50 секунди 933 хиляди. 10 бяха предвидените по регламент обиколки за участниците в класа Супербайк серия 600 кубически сантиметра. Вторият Пламен Петров закъсня с 7 секунди и 6 десети, а трети финишира Красимир Михайлов на 8 секунди и 6 десети. Получи се една интересна ситуация, свързана с Красимир Михайлов и турският пилот Ерилмаз Фуркан. Съдиите наказаха Фуркан за това, че на един от шиканите е преминал направо, а не е изпълнил състезателния маршрут. Всичко това е облагодетелствало турският представител и в крайна сметка той се качи на стълбичката, получи награда, но в последствие журито на надпреварата му добави наказателни секунди към неговото представяне и поради тази причина Красимир Михайлов допълни челната тройка, за да стане тя само от българи на почетната стълбичка. В шестицата, освен тези пилоти, за които ви споменах, се наредиха още Дарибор Милетич от Сърбия с Ямаха и Спас Панев от Плевен с Сузуки. Той закъсня с 34 секунди и 8 десети, а седмият Павел Драганов с Кавазаки натрупа пасив от 38 секунди до карирания флаг. Това бяха спортистите, които определяха класата в надпреварата Супербайк серия 600 кубически сантиметра. Виждате една от малкото грешки, които допуснаха пилотите. Интересно състезание с малко неочаквана развръзка, но трябва да признаем отличната работа на съдийския апарат и вещата намеса на журито, за да бъде всичко справедливо и честно. Така изглежда временното класиране за източноевропейско първенство в клас Супербайк серия 600 кубика. Квалификацията в клас Супербайк серия 1000 кубически сантиметра разграничи възможностите на пилотите и очерта големия фаворит. Това бе Александър Ленев, който спечели пол позишън и след това в неделния ден направи едно отлично състезание. В квалификацията втори бе Горан Радучович от Сърбия с БМВ, трети Сашо Николов от Македония с Ямаха. Александър Ленев поведе колоната и завъртя 10 предвидени обиколки за 16 минути и 33 секунди и половина, като направи най-добрия си тур за 1 минута 37 секунди и 4 десети. С близо секунда при най-бързата обиколка по-бавен бе от него големият му сръбски съперник Горан Радучович. Разликата между Ленев и Радучович се оказа 8 секунди и половина при достигането до карирания флаг след преодоляни 34 състезателни километри. Георги Михайлов пък се пребори с Сашо Николов за място на подиума. Тази битка бе най-често в центъра на вниманието на феновете, които не бяха чак толкова много на брой в неделния ден, но все пак публиката уважи изявите на пилотите по достоинство. Георги Михайлов с Honda
на 20 секунди и 7 от победителя затвори тройката. Сашо Николов от Македония закъсня с 23 секунди и половина. Това, което трябва да отбележим е, че състезателите вложиха много по-голям разум от друг път. Имаше и такива изпреварвания, разбира се, или атаки, но в крайна сметка спортсменството надделя. Малко бяха екшън моментите, като този, при който бе допусната грешка без последствия за състезателя с номер 60 Михаил Атанасов. Излетя от пистата. Ето го и финала на Александър Ленев. 17 души преодоляха дистанцията. Разбира се, българската школа и тук показа на какво е способна. Не даде шанс на съперниците от Сърбия и Македония да триумфират. Ето го и временното класиране в клас 1000 кубически сантиметра супербайк серия. Вкусно ли е шампанското? Разбира се. Добре свършена работа, май. Да, всичко е както го предвидихме по план. Всичко е перфектно. Продължаваш да караш с подчертана лекота. Защо? Мисля, че съм малко по-подготвен от предишния път, изобщо като цяло. Да благодаря на много частни лица, на фирма Белрей за оказаната подкрепа, на приятели, на семейство и чувствам по-голяма увереност в себе си и мисля, че резултати са на лице. Машината създаде ли проблеми? Не, никакви проблеми. Предвид това, че пробвахме... Лично не се пробвахме. Ситуацията наложи да използваме различни гуми отпред и отзад, но мисля, че се получи перфектно състезание. Доволен съм от себе си. На трасето имаше леки, как да кажа, инциденти, в които мога да бъда въвлечен, но всичко е наред. С отборната си победа българският тим затвърди максимата, че у дома истините помагат, а на почетната стълбичка компания на нашите правеха сърби и румънци. Още един звезден уикенд преполовява сезона във вариант 3 в 1. Изключителен успех на българския мотоциклетен спорт. 3 европейски шампиони, първо място като нация. Отдавна не сме имали такъв успех на състезателите. Сигурен съм, че получим признание и като организатори, но това, което днеска видяхме от Хеканхълм и от Боби, от Тачи Караньотов, като в крайна сметка като нация първенец, това е наистина голям успех и момчета заслужават поздравления, още повече, че този успех беше постигнат в една много тежка година, в условията на криза и е залог според мен за много силна 14-та година. Месец отдих, богата есен предстои. Изключително богат есенен сезон с практически всяка събота и неделя състезания за месец септември. Много се надявам, че времето ще бъде с нас. Много се надявам, че подкрепата, която имаме от Министерството на младежта и спорта и от правителството ще продължи. И България в края на годината ще бъде там, където заслужава, т.е. на световния връх. През 2013 година две федерации, мотоциклетната и автомобилната ни, си подадоха ръка и превърнаха в традиция една позабравена система, заедно с мотоциклетните надпревари, феновете на моторните спортове да виждат и състезание с автомобили. Шести кръг на националния шампионат по рали крос затвори състезателния уикенд на пистата в Плевен. Предварителни серии, след това финал Д, финал С, финал Б и финал А. Ще ви кажа няколко думи за регламента. Първо да проследим страхотния екшън, който съпътстваше първите метри на финал Б. Тук Александър Иванов бе ударен от Минчо Борисов и двамата пилоти на Монтана Рейсинг. Лидерът Александър Иванов се завъртя. Виждате Пламен Цветков с своята машина Opel Corsa, какво представлява по пистата. Много интересна надпревара, въпреки че в един момент се оказа последен, Александър Иванов спечели. В финалната фаза на това състезание по рали крос, любопитният момент е, че най-бързият в финал Д
преминава в финал С. След това този, който спечели финал С, отива и заема място в финал Б, докато се стигне до последната серия или така наречения финал А. Организаторите се бяха постарали тази офроуд част на трасето да бъде на възможно най-добро ниво. Имаше и позакъсали състезатели. Тук на няколко пъти се наложи и на пътната помощ да влиза и да изтегля угаснали автомобили, но това също бе част от страхотната атракция върху 4 колела. Разбира се, има още какво да се желае от към организация. Хората се бяха постарали. Ето докъде стигна Пламен Цветанов от Жико Моторспорт. Любопитно състезание с достатъчна доза адреналин и трябва да отбележим с свой неповторим колорит. Всичко и тези стартове се развиха в късните следобедни часове на неделния ден, но виждате добре на централната трибуна на мотополигона Долна Митрополия имаше достатъчно много фенове. В финал Д първото място спечели Крумов с застава. Той след това завърши последен в финал С, в който триумфира Владимир Димитров от Ботевград с Дайхатсу Шарат. В финал Б Александър Иванов с Субаро стигна пръв до финалната линия с аванс от 1 секунда и половина пред Минчо Борисов. Това бе голямата въпросителна в предпоследния старт при автомобилите за деня. Третото място на Емил Минчев от Монтана Рейсинг оформи първите трима, за да дойде ред и на битката за първото място. Трябва да кажем, че тук има подреждане и по класове. Страшно много са наградите. Това е също една нормална част от автомобилните състезания. В генералното класиране обаче Янко Якимов с Ауди от Стартен Криводол бе наистина недостижим за съперниците си. Васил Василев от същия отбор Стартен Криводол с ВАЗ 2107 закъсня с 4 секунди и 9 десетия. Иван Живков от Монтана Рейсинг с Сауди натрупа пасив от 10 секунди и 7 десети. В финала взеха участие още Александър Иванов от Монтана Рейсинг с Субаро и Импреса. Александър Иванов, стана вече дума за него. Румен Киров с Субаро Импреса от същия отбор и Александър Томов. Общо взето Монтана и Криводол са двете градчета, които определят най-добрите ни пилоти в раликроса. Ето и най-интересното от финалната част на надпреварата. Представяме ви сборна картина, тъй като стартовете бяха наистина много и няма как да ги обхванем всичките. Янко Якимов с номер 9 със своето Ауди. Битката в офроуд частта изглежда бе най-интересна за любителите, тъй като тук феновете концентрираха своето внимание. Имаше и такива моменти. Борба врата във врата, калник в калник. Част от атракцията, разбира се. Авансът, който взе Янко Якимов, още след старта му даде добри перспективи и пилотът на Стартен Криводол не ги пропусна. Той спечели в генералното класиране. Васил Василев, казах ви, вече остана втория, Иван Живков трети, като разликата между първи и третия бе 10 секунди и 7 десети. По-назад останаха останалите. Пасивът на Александър Иванов на четвъртата позиция бе 21 секунди и 7 десетия. Румен Киров и Александър Томов завъртяха само 3 от предвидените 6 финални обиколки. Тук и картерът на Александър Томов не издържа, изтече масло на пистата.
Можеше и по-голяма прозорливост да прояви този състезател, не да оставя субарато си да пръска масло на асфалта, да го беше дръпнал малко в страни на тревата, но и това е част от играта в този спорт, който затвори един незабравим, един много сериозен състезателен уикенд на пистата Долна Митрополия край Плевен. В края на тази седмица Сараево приема източноевропейския шампионат по мотокрос в класовете MX1, MX2. Август е свободен от мотоциклетни емоции. Среща на 1 септември край Самоков. Довиждане!